Кой е най-добрият начин да помогнеш на приятел в училище? Най-добрият начин да помогнеш на приятел в училище е, ако си е забравил домашното, да му служиш. Бих му помогнала с нещо, което той не разбира. Според мен най-добрият начин да помогнем на приятел в училище е, ако той не помни или не разбира нещо, ние да му помогнем да се спомни или да го разбере. Какво правиш, ако приятел те обиди без да иска? Задаваш въпрос защо те е обидил. И аз бих задала защо ме е обидил и да му дам шанс да ми се извини. Аз бих попитал защо ме е обидил, бих погледнал дали аз съм направил нещо грешно и бих се поправил, ако аз съм направил нещо. Кой е най-важният урок в училище? Най-важният урок в училище е отговорността. Да се научиш на отговорност и на приятелски отношения. Според мен най-важните уроци в училище са житейските уроци, като например това да се научим да се устроим графика според него или да носим отговорност. Какво прави един приятел истински добър? Истинският приятел може да ти помогне, като си е много, примерно като си паднал, да ти се смее като другите фалшиви приятели, уж добри в капчики. Не ти казва тайните. Истинският приятел би помогнал, винаги би те носил на гърба, ако има нещо, нали, в преносен смисъл, и той не би те предал.